реда, но според листчето следващия би трябвало да бъде Божидар Вангелов. И ще помоля всъщност, докато слушаме Божидар, някой да излезе и да ме замества в тази функция на обявяване на хората. Той се досети, защото погледнах към него, защото трябва да водя паралелно, да се включвам в програмата на Радио Благоевград, така че ще свършим няколко неща. За Божидар, къде е? Дай да я видим. Това е една прекрасна книжка. Може би някому ще се стори малко трудно за разшифроване, но абсолютно достъпна за хората, които са с открита чувствителност и които, разбира се, имат онова, което май всички тук събрани в тази зала имаме. Достатъчно минимум обща култура. Казах глупави думи, но всъщност просто исках да кажа, че ужасно харесвам тази книга на Божидар, Бялата. И понеже май още може да се намери само в София, препоръчвам, просто я препоръчвам наистина. Давам си тия, аз я имам, да прочетеш нещо, аз отивам да върша работа за радиото, Божидар и на време ще продължат. Значи, само една добавка. Всъщност това не е първата книга. Аз имам една първа книга, която е съвместна книга с госпожа Ваня Константинова, която е сестрата. И тя за мен е първата книга и ще бъде винаги първата книга. Това е, така да се каже, допълнение към първата книга. И мисля, че е важно първото стихотворение във всяка една книга. И ако някога не виждаш изход, копай пръста, подобно плоден черви, и дири камъка от себе си по-тежък, за да намериш дума, по-силна от привидна. И ако някога поискаш повече, копай небето.